Здравейте, здравейте, Logis 5 потребители! В този кратък урок ще ви покажа как най-лесно може да си пресметнете разходите по един внос от трети страни, така наречени. Това са всички страни из Евросъюза, извън Евросъюза. Така че при внос да знаете ориентировачно или точно, калкулатора не смята абсолютно точно, какви разходи имате. Естествено, ако знаете всичките суми за тези разходи, които трябва да платите. Така, нашата заглавна страница. В меню калкулатори най-отгоре имаме преспятане на мито и ДДС при внос. Естествено, тук не говорим за абсолютно всички сложноти, акцизи и разни други сложни мита, които съществуват в митническата тарифа, но в 97-8% от случаите от милионите тарифни кодове този калкулатор смята абсолютно точно. Курсът е съобразен задължително с митническия курс за месеца на Евросъюза. Този курс не е банков, той е специален. Има го задължително и на нашата заглавна страница винаги. Показва периода. Тези курсове не са на БНБ. Те са специални митнически курсове. Така. И сега ще ви дам няколко бързи и лесни примера. Най-лесно се смята от Турция, защото оттам почти никога няма мито, когато става дума за стандартен, реален, регламентиран внос, когато има сертификат за происход. Той не е за происход, сертификат АТР по спогодбата с Турция. Така, примерно, ето сега ще ви дам да видите някакъв малко по-сложен вариант с калкулатора ни. Взимам на другия монитор фактурата на реален наш клиент. Фактурата му е за 16 303 евро. Тук може да си избирате валутата. Не е задължително евро, долари, всякакви валути митнически за месеца са. Тук са предвидени. Може да се смята и за стари периоди, но в случая смятаме за този. Международен транспорт. Естествено, трябва да го знаете, за да може да сметнете точно. Ако не, слагате някакво ориентировачно число, за да си направите ориентировачни сметки. В случая на нашия клиент, секунда да видя кой от двете суми, защото той е така. Тази му сума има 900 евро транспорт. В това така. Вътрешни разходи в страната в случая няма. Тук обикновено тези разходи ги има при внос с контейнери, когато имаме такива терминални митнически такси. Тези такси важат в контейнерния и корабния, много рядко в автомобилния с камиони. Митото в случая няма мито, защото имам сертификат АТР, но когато смятате от някоя друга страна, ако знаете митото, го слагате и то изчислява автоматично и него. В друг урок ще покажем как се търсят мита. Там темата е много сложна, с доста терминологии. Определението на правилния митнически процента на мито на правилния митнически код, това е друга сложна тема. И в случая натискаме пресметни бутона. Сумите, обърнато е всичко в евро, в случая си е в евро, нищо не обръща, стоката плюс транспорта, реалното ни ДДС е 3440,60. Това е ако имаме една стока. Но може да имаме, както аз съм почнал точно такъв случай, нашия клиент има от два доставчика стока в камиона си. Имаме тук бутон добави към списък. Отдолу се добавя списък с сумите за този клиент. Сега може да се изчисти, може и да не се изчиства направо, автоматично калкулатора смята. Сега ще вляза да видя от другия му клиент, от другия му продавач, каква е фактурата. Така, от другия му продавач, фактурата е 4998, пак е в евро. Не е задължително да е в евро, особено Турция, много често е в турски лири или в долари. Минят са нещата. И тук транспорта му е 100 евро. Пресмятаме. Също няма мита, стоката също има сертификати.
точната сума, добавяме към списъка. И ето всичките ни разходи. Дължи на държавата 4460,20 евро. Има и другите всичките му разходи. Транспорта сумиран, сумите му, които е така. Има подробни обяснения за всичко. Тук имам линк към нашия друг модул как се търсят мита. Естествено ще направим и друг урок сериозен там, но и от тук може да се влезе. От тук също имаме един модул за платежните. Малко изглежда наистина невзрачен, трябва да го оправяме. Ако искате направо да си генерирате от тук платежно. Това е помощна бланка. Не е точно по стандарт на банките, но може да се разпечата и ако банката не ви го признае, може да си го припишете. Ако ходите в банка. От тук менюто може да изберете само за единия или за един другия. Или тотала, колкото е цялата сума, защото може да решите всеки да са на отделни платежни. Избирам в случая тоталното. Банката може да се попълните вашите данни. Данните на агенция Митници са попълнени. Те са в БНБ. Може да си напишете адреси, тук номера, дати. Данни за наредителя, естествено, задължено лице фирмата, ако е фирма вносител, фирмата задължително, булстата, ако е физическо лице ЕГН-то и се генерира платежно. Отдолу с всичките попълнени данни. Тук може да се попълни, примерно, на задължено лице. Логис 5. Ето тук се попълвате булстата и генерирате платежно и се попълват данните. Превода СЕПА МЕПА, то вече може и да нищо да напише нищо. И може да се отпечата или да се запамети в PDF и да се изпрати. Директно си го запаметявате и си го пращате по мейла, по телефона и както и да е. Имате се сумата. Калкулатора работи перфектно. Изчистваме всичко и сега примерно да направим на някой клиент от по такава страна, която няма такива спогодби. Сега ще намеря. Да не си измислям числа, въпреки че то е едно и също, дали като не го виждате, дали си го измислям или не, но така, влизам, ето го клиента. Отварям една фактура. Фактурата е в долари. Така, сериозна сума, 52 502. Сумата е в долари. Така, не в евро, в долари казахме. Естествено, имаме и международен транспорт, който е 4250. Тук е в долари. Така, и имаме и така наречените вътрешни или терминални такси, защото това е контейнер от САЩ. 410, тук сумата е в евро, обикновено са в евро. Така, митото на тази стока. Митото на тази стока, секунда да го видя. Да го проверя. Митото на тази стока е 6,5%. Така, ДДС-то си е 20%. Има стоки с по 9%, някои житни хранителни стоки има 9%. Книгите мисля, че бяха там. Книгите с 9% мисля, че все още. Така че за това поле може да се променя, по подразбиране е 20%. Пресмятаме. Сега тук трябваше може би да изчистя този списък. Да. Отдолу може да се изчиства и той. Може да се добави също за допълнително и от няколко дестинации. Не е проблем, но в случай исках да е отделно.
Всичко е обърнато. Транспорта, който е в долари, е обърнат в евро. Стоката от долари е обърната в евро по курса за месеца митническия. Сумите, митото и ДДС-то, тотала. Добавяме към списъка отдолу, ако ще събираме с друга. Или директно си правиме платежното. Така. Нека да видим и един вариант с турски лири. Примерно. Внос от Турция с турски лири. Така, ето клиента. 185 716 турски лири. Къде са тия турски лири? Ето ги. Транспорта му е 1850 евро. Няма пак вътрешни разходи, защото е от Турция. Пресмятаме. Обръща стоката в евро. Транспорта. Всичко. 1061,98 евро е транспорта. Е ДДС-то дължимо на държавата. С добавен транспорт. Така. Този модул, тук може да изчистим тая формула и да я затворим. Така че има данни, има въпроси и отговори в тази страничка, какво се използва, как се използва. Така че всичко може да се направи както си решите. Ето добавяме към списъка тази сума сега. Изчистих предната. 1000. Тук можем да си направим платежно за 1000-та. Фирмата, булстата, всичко. Затваряме, генерираме платежни. Можем да си експериментираме колкото си искаме. Знаем си каква сума ориентировачно. Ако знаем митата, знаем приблизителен транспорт на контейнер или на един камион или на групаж и се пресмята. Толкова по този въпрос с нашият калкулатор, който е в началото на калкулаторите ни. До нови срещи в следващия ни урок.